Имах честа и удоволствието да бъда със студент с него в Театралната академия, когато аз бях първи курс кукли, той беше последен курс. Разбира се, че говорим за Димо. Тези хора, които са тук зад мен, ще представят неговата песен. Това е, разбира се, и неговата група ПИВ. Хайде, Стара Загора! Силни аплодисменти! И така, ще бъдем с музиката на ПИВ, представена от група ПИВ, от Никеца! Хайде! И Ерсин Мустафа! Ако говоря човешки и ангелски езици, но ми липсва любов, тогава съм се превърнал в меден инструмент, който кънти, или в чинел, който дрънка. И ако притежавам дара да пророкувам и съм овладял всички свещени тайни и цялото познание, и ако притежавам цялата вяра, така че да премествам планини, но ми липсва любов, нищо не съм. Любовта е дълготърпелива и милостива. Любовта не завижда, не се хвали, не се възгордява, не се държи неприлично, не търси изгода за себе си, не се раздразнява, не е злопаметна, не се радва на неправедността, но се радва на истината. Понася всичко, вярва на всичко, надява се на всичко, издържа всичко. Вярата, надеждата, любовта. Но най-голяма от тях